Той трудно преживява проза, приема я с обратен знак. Духът му се издържа с чувства. При Мелпомена е на щат. Емоцията е изкуство, омразата е занаят. Посланник е на посветени, на думите е той пастир. Между звездите угасени ще се залезе най-подир. Забравата ще го забави, ще се забави. Той винаги ще бъде знак и винаги ще има право, но само той си знае как. Един реверанс към колегите поети бих искала да прочета стихотворението «Мъжка поезия». Знаете, те имат така ударен стих, темпераментен и по-директен. Фриволна мъжка рима, премерен остър штрих, промяна бърза в грима, вещае всеки стих. И правите заложник на благата си вест. По гладката ти кожа флиртува се на пест. Достига до сърцето, прониква като грях. Откликне ли прието, той вече не е плах. Нечакани обрати, безумно дързък стил, вълнуващи похвати и гняв до болка мил. Душата обладава, възбужда мисълта, сънят ти притежава до края на света. И в свят алтернативен на личен рай и ад проникваш импулсивно, подобно акробат. Последно изречение. Поанта апогей. Ти вече си владение, ощастливен трофей. Друго измерение. В тази книга аз посещавам много стихови на